Здравейте! Преди да започна своята презентация, искам да ви уверя, че всички ние, в нашите организации, на всички мои колеги лектори, имаме нужда от млади специалисти, които творят и мечтаят в действие, така че да могат да създаваме решения, работещи в нашата икономика. Евромаркет е най-голямата търговско-инженерингова компания, която се занимава с индустриално оборудване и строителна техника. Създадена е 1992 година и предлагаме широк спектър решения. Нашата мисия е да трансферираме световното ноу-хау до нашите клиенти. Едно световно ноу-хау, което им позволява те да бъдат бързи, ефективни, качествени и конкурентни. Направленията, в които се забавляваме, е строителна техника, подземно-транспортна техника, цялостно индустриално оборудване, всичко, което е необходимо в една реална икономика. Това са някои от машините, които сме реализирали наскоро, които са доста интересни, големи, роботизирани системи, системи за работа на обекти, системи в химическата промишленост, системи за инфраструктурно строителство, измервателна техника, която да ви осигури качеството на това, което реализирате или това, което сте създали, строителна техника, минна техника. Решил съм да ви покажа това видео. Това е една мечта. Собственика на тази фирма мечтаеше за машината 2008 година. Сега това е мечта пето поколение. Тази мечта блокира. Тази мечта съществуваше само в неговата глава до преди 7 години. От тогава се развива в 5 поколения и станала изключително бърза. Единственото, което можем ние да помогнем на този мечтател е да намерим клиенти, които имат необходимост от такава скорост. Последният клиент, който видя тази машина, реализира икономия от време, годишната работа за 53 дни. Остава да намерим какво да правим в останалата част от годината. За да създаваме нашата дейност, за да създаваме нашите кадри и за да могат да даваме ефективни решения технически, които да решават ежедневните проблеми на нашите клиенти, ние имаме необходимост от млади специалисти. Поради тази причина, 2014 година създадахме мастерска програма. Идеята на мастерската програма е да има системен подход за въвеждане на младите специалисти, тяхното обучаване, да гарантираме високите им резултати и да гарантираме приемственост в работата. Могат да участват всички, които имат ясни цели за развитие, всички, които имат желание да учат. Желанието е основата, не е образованието. Когато има желание, всичко е постижимо. Какво осигуряваме? Ние не създаваме група хора, които да обучаваме, от които да избереме един, който да продължи работа. Ние избираме човека, за да остане, избираме човека, за да го обучим, избираме, за да го превърнем в специалист, който да е в състояние да си позволи да дава съвети, да дава решения на най-големите фирми, които работят в българската индустрия. Това е изключително сложен процес, изключително дълъг процес, изисква много отдаване от новия служител и разбира се много помощ от наша страна. Всички сме минали по този път в Евромаркет, всички сме стигали до ниво да даваме решение и всеки ден откриваме, че винаги има нещо ново да научим. През 2014 година въведахме пилотно програмата с всичките притеснения, с всичките уточнения, които трябваше да се направят в нея и изненадващо за нас имаме 100% успеваемост на новите кандидати. Всички асистенти, които влезнаха да бъдат обучавани, да бъдат създавани като кадри инженерни, успяха, реализираха се и продължават своята работа в Евромаркет като пълноценни служители, търговски специалисти и сервизни специалисти. Ако имате цели, ако искате да учите от професионалисти, ако искате да бъдете креативни създатели на своите мечти, да създавате свои продукти, свои решения, да виждате своите мисли превърнати в реален продукт навсякъде в страната, ние имаме възможност да ви предложим тази възможност. Поради тази причина сме създали едно малко дескче, където нашите колеги от човешки ресурси могат да отговорят на вашите въпроси, когато имате и каквито имате, на тема възможностите ви за реализация, как можем ние да сме ви по-полезни, какви са ви целите, докъде може да достигнете, какво може да създадете и за какво може да мечтаете. Благодаря ви.